Здравейте, казвам се Теодор Тодоров и работя в столичния автотранспорт. Здравейте, казвам се Бисера Димитрова и работя като експерт тарифна политика в Център за градска мобилност София. Казвам се Огнян Русев и съм шофьор столични автотранспорт, член съм на СТСБ. Казвам се Елеонора Филчева, работя в Центъра за градска мобилност и съм член на СТСБ. Аз съм Емилия Христова, експерт маркетинг и обслужване в БДЖ Пътнически превози. Казвам се Александър Шопов и работя в столичният метрополитен. Освен това съм и председател на СТСБ към дружеството. Казвам се Надежда Станева и работя в БДЖ. Дългогодишен член съм на Съюза на транспортните синдикати в България, а отскоро съм част от управителния съвет на Съюза, което ми дава възможност да представям интересите на колегите ми и на сектора като цяло пред компетентните органи. Имам подкрепата на СТСБ още от самото начало, когато започнах в младежката организация. Там придобих опит и самочувствие, които ми помогнаха да се справя с тежката задача да работя усърдно за всеки мой колега. Последната една година беше трудна, но и полезна, защото синдикатите се сплотихме и започнахме да комуникираме още по-ефективно. Ситуация на пандемия, този сектор не спря да работи нито за миг. По време на пандемията железопътният транспорт, както и всички сектори на транспорта, пострада. Но благодарение на Съюз на транспорт синдикати в България успяхме да запазим работните места и да осигурим добри и безопасни условия на труд на работещите, както и на пътниците, които са ни приоритет. Благодарение на СТСБ ние не загубихме работните си места. Тъкмо напротив, за втора поредна година нашите заплати се увеличават с по 10%. По време на кризата се наложи да търся възможности всеки работник да запази своето място. С непрекъснатият диалог, който имаме с госпожа Екатерина Йорданова, постигнахме важни резултати. В нашето дружество работните места се запазиха изцяло. Метрото не спря да работи, което даде възможност на всеки един гражданин да пътува свободно. Под ръководството на председателя на СТСБ Екатерина Йорданова сформирахме онлайн групи за бърза и лесна комуникация. Благодарение на нея успяхме да изложим всички наши притеснения, в резултат на което се взеха адекватни мерки. По този начин се чувствам сигурен и защитен. Благодарение на общите ни усилия, синдикат, община и правителство, ние имаме добри условия на труд и работим в най-екологичният вид транспорт. Пандемията съвпадна с приемането на зелената сделка. Това е пътят към един по-съвременен, по-чист и модерен свят, към който ние всички се стремим. Зеленият транспорт е удобен и надежден. Важен е, тъй като той намалява вредните емисии, достъпен е и общините трябва да работят за неговото подобряване и развитие. Той е ключов вид транспорт и поради тази причина и за напред трябва да се правят инвестиции в него. Възстановяването на доверието в обществения транспорт като безопасен начин на придвижване е от ключово значение за постигане на дългосрочните цели на устойчивата градска мобилност в града. Всичките тези мерки, които се предприемат на синдикално ниво, трябва да продължат да се обезпечават, за да постигаме все по-добра транспортна услуга в унисон с европейските и световни тенденции. Затова правителството и местната власт трябва да продължат да инвестират в бъдещето на транспорта. То е обществено благо.